на днешния ден, точно преди една година, Стефан Радев прекрачи прага на сградата на община Сливен, като кмет на общината. Кмет на една от най-големите общини в България и общината с най-големи финансови задължения. Днес се отбелязва една година от управлението на кмета Стефан Радев, който е гост по този повод в студиото на Акценти. Здравейте, добре Здравейте. Дошъл. Бързо или бавно мина тази една година? Здравейте. И бързо, и бавно. Зависи за какво всъщност. Времето тече бързо, когато ти липсва време. Когато ти липсва време за... За действие. Да, когато си опрян до стената. А беше ли Стефан Радев опрян до стената в такъв случай през тази една година? Така се оказа, да. Това е изненада ли? Бяхте ли готов? За такъв шок, какъвто видях, когато се запознах с първите цифри и първите действия на кредиторите, не очаквах. Шок, казвате. Да, заради така много по-тежкото състояние на общината, отколкото се обясняваше преди това. А иначе днешния ден така за вас по-различен ли е, по-специален ли е днес, една година по-късно? Не, ден като всеки ден. Средностатически работен ден. Точно така. Добре, аз сега предлагам едно видео да изгледаме заедно с нашите зрители и да се върнем година назад. Окей. Okay. Какво ще поставите на бюрото си в кабинета в сградата под часовника? Какво ще поставя на бюрото си? Със сигурност е в тяло и химикал. Мисля, че аз обичам изчистените неща, така че... Това Радев сподели още на 2 ноември, в първото си интервю в качеството си на кмет на общината, часове след като станаха ясни резултатите от балотажа. И действително, на 10 ноември, 8 дни по-късно, най-напред в кабинета си кметът Стефан Радев постави тефтер и химикал. Тефтер с надпис «Бележника на кмета» и химикал бяха изработени от фондан и върху кметската торта. Тортата бе разрязана в зала 105 на община Сливен след продължителен разговор между Стефан Радев и Кольо Милев. Много силно внушение строи от стиховете, изписани върху тортата. Макар и от захар, посланието е категорично. С калиграфски шрифт, излязъл от най-тънкия шприц, който са имали в сладкарския цех, четем стихотворение на Уолтър Уинтъл. Успява само този, който вярва, че може. Ако мислиш сразен съм, сразен си. Ако мислиш не смея, не смееш. Ако казваш бих искал, но си мислиш не мога, просто няма как да успееш. Ако мислиш, че губиш, загубен си. Ще ти каже светът без опойка. Успехът се крие в твоята воля и е в умствената ти настройка. Ако мислиш назад съм, назад си. Който мисли високо, не пада. Просто трябва да бъдеш напълно уверен, щом си тръгнал да дириш награда. Не най-силният, нито най-бързият, обязателно грабват залога. Но човекът, който печели играта, е този, който мисли «Аз мога». Човекът, който печели играта, така завършваше стиха, се казва «Аз мога». През тази една година смени ли се погледът ви към Сливен, върху Сливен? Гледате ли вече на този град по друг начин? Не, не гледам по друг начин на града. Напротив, по-скоро затвърждавам впечатленията, които съм имал за града и за историята му, оттам и за бъдещето му. Имаше ли опити през тази една година да ви сразят? Не мисля. Тоест веднага автоматично отпада въпроса от кого? Да. Няма.
Какво не посмяхте да направите през тази една година? Аз предпочитам да говорим за това какво посмяхме да, да направим, защото наистина няма да се връщам към ситуацията в началото. Много пъти наистина обяснявахме, много анализи направихме. Но това, което от което съм доволен, че направихме, беше това, че започнахме финансовото стабилизиране на общината. Нещо, което за съгражданите не е малко далечно като тема, но всъщност е много важно за днешния ни ден и за бъдещето ни. А всичко ли, което пожелахте действително да направите през тази една година, защото знаем, че няма как да пожелаете да свършите цялата 4 годишна работа изведнъж, всичко ли, което пожелахте, го осъществихте? Далеч не. За съжаление, винаги желанията не са много по-големи от възможностите. Винаги искаме да постигнем много за много кратко време, но обстоятелствата са такива, че трябва да се върви стъпка по стъпка, да се постигаме малки цели, цел след цел, ден след ден. Така с натрупването се постига успеха. Търпеливо, но уверено. Точно така. И всъщност стиха, с който завърши това стихотворение, човекът, който печели играта, мисли аз мога. Печелите ли тази игра до момента? Аз по-скоро се замислях за това стихотворение. По-важно е гражданите на Сливен да печелим играта. Това е важното. В крайна сметка отделили сме част от времето си, част от живота си да се посветим на някаква кауза и тя в случая е Сливен. Така че важното е резултата да бъде добър за гражданите на Сливен. Играта е колективна. Да. Не е персонална. Добре, ще продължим разговор след още едно видео. На първо място инвестициите. Това е лека за безработиците и за доходите. Тук обаче имаме много работа, защото пък за инвестиции трябва достатъчно подготвени кадри, каквито бизнеса изразява колебание дали има достатъчно. Имаме много работа за срещане на интересите. Всъщност, именно подобряване на бизнес климата, на инвестиционния климат беше, бих казала, най-големият акцент на вашата предизборна кампания. Какво с това ли ще тръгнете напред? Да се борите, да проправяте път на инвеститори? Да, това е едно от направленията, в които ще стартираме веднага да работим. То обаче не е моментно решение. Няма едно решение, което да вземеш веднъж за винаги и да оправиш бизнес климата. Не случайно казах за въпроса с образованието. Едно от първите неща, които ще направим, е да направим една кръгла маса на професионалните гимназии и бизнеса по отделни браншове и направления, за да видим къде се къса нишката и защо едните казват, че няма стажове и няма къде да се обучават учениците, другите казват, че не постъпва нищо от професионалните гимназии. И разбира се, инфраструктурата, другия голям проблем. Там големия инструмент са европейските фондове за инвестиции в тази инфраструктура. Тук голямата незадача, с която ще започнем, е проектната готовност. Да имаме проекти така, че при всеки инструмент ние да сме първите, които подаваме и защитаваме проекти за Сливен. Първото, което ще направим, влизайки в общината, е да започнем ревизия на общинските финанси. Мисля, че го дължим и на гражданите на Сливен, на избирателите, като информация и като за каквото и да тръгнем да градим. Най-важното е основата, здравата основа, на която стъпваме, да изясним всички въпроси. Тогава ще имаме и детайлен план как ще се справим с тази тежка финансова ситуация наистина на община Сливен. Много ми се иска да се разделя с един свой навик с тютюнопушенето. Надявам се да успея. А няма да се разделяте? Не виждам защо да се разделям с някой от другите си навици. Господин Радев, една от фразите, с която ще ви запомнят за тази една година, бе фразата, че ако общината беше фирма, досега да е фалирала. След това се налагаше да обяснявате, че не било толкова коректно това сравнение между фирма и община, но така или иначе то беше изречено от вас. Успяхте ли да изградите действително за тази една година стабилната основа, върху която по-напред общината да върви и да се развива? Ако започнем от там, дали имаме ясен план за това как да направим от Сливен финансово стабилна община, бих искал да бъде образец за финансова стабилност в България. Да, имаме такъв план. Той няма как да бъде изпълнен за една година, но за една година постигнахме много.
може би повече от половината от това, което си бяхме начертали като, като план и като действие, остава така една от заключителните части, началото на една от заключителните части, приемането на оздравителния план, съгласуването му с министъра на финансите. Има уверението от министъра на финансите, че нашия план ще бъде първия общински план за оздравяване, който ще бъде съгласуван. Много разчитаме на него, защото той ще реши остатъка от въпросите с просрочените задължения и рисковите, които стоят непосредствено пред общината. По този оздравителен план обаче ни ви спестиха и доста критики. Вие заедно с вашия ресорен замкмет господин Иванов на няколко пъти акцентирахте, че този план ще включва и доста непопулярни мерки. Успяхте ли така, вие как го усещате, успяхте ли да достигнете до повечето наши съграждани и те действително да ви повярват, че това е пътя? Мисля, че за това да достигнем до повече наши съграждани, това сме го постигнали. Сигурно няма населено място или на пръсти се броят на ръката населените места, в които не съм бил и не съм говорил с хората, включително и тук по кварталите. Разбира се, има много, много въпроси по тази тема. За непопулярните мерки, вижте, ние винаги говорим за реформи, искаме реформи, а не се замисляме, че тя, реформата е непопулярна. Тя, ако беше популярно нещо, някой щеше да го е направил, нали? Никой не бяга от нещо така харесвано и одобрявано. Тоест, всеки предпочита да прави някакви приятни неща, а бяга от неприятните. Така е, да. Така е. Но ако искаме да вървим напред, така и в бизнеса, така и в общественото управление, трябва да се правят реформи, трябва да се правят и непопулярни мерки. Това е оздравително за всяка система. Как изглежда финансовото състояние, бюджетът на общината една година след вашето управление? Далеч по-добре. Най-малко 20 милиона задължения, от тях 14 просрочени, вече не са просрочени. Вече са управляеми. Едно от основните ви желания беше и е, предполагам все още, да превърнете задълженията от неуправляеми в управляеми. Така, това е другата фраза, която вие не се уморихте да повтаряте и да призовавате към това. Това е важно. Лихвените плащания, дори без да смятаме лихвените плащания по частните вземания на кредиторите, които са по 10% на година, са намалени от над 1 милион и 200 хиляди на година на 500 хиляди и по-малко от 500 хиляди на година. Това е директен приход за гражданите на Сливен. От облигационната емисия, която реализирахме. Ако се справим с получен безлихвения заем от държавата, ако изпълним плана, който сме начертали и той ни бъде опростен този заем, както закона дава възможност, това ще е най-доброто нещо в финансова гледна точка, което се е случвало на община Сливен, сигурно от създаването. За да се стигне обаче до опрощаването на този заем, ще се налага ли всички ние сливнали още да затягаме коланите, защото чуваме намерение за поредно вдигане на местни данъци и такси. Няма да споменавам, защото през тази една година достатъчно говорим за съкращенията и реформите в социалната сфера, които бяха направени. В така общоградски проблем се превърна съкращаването числеността на работещите в оркестъра и в ансамбъла за народни песни и танци. Вижте, пред нас стоят въпросите се стоят пред нас. И да не правим нищо, ние тези пари ги дължим. Дори да не го казвам, то е факт. И аз предлагам вариант това да не струва минимална цена. Да платим, възможно, най-малката цена за управлението, което се е водило. Това се опитвам да направя. Винаги, когато предлагаме промяна в някакви ставки, винаги се съобразяваме с това да останем сред градовете с най-ниска данъчна тежест. Това е важно за бизнеса и за хората. Инвестициите. Една година по-късно, като че ли не можем да се похвалим и да се зарадваме на по-голям инвестиционен интерес към община Сливен? Не мисля, че е точно така. Липсва един голям проект, който да сочим и с който да се хвалим, но има множество малки проекти. Истината е, че аз залагам много повече на събуждането на предприемаческия дух, включително и на местната общност, на реализирането на малки и устойчиви проекти. Скоро правих един анализ на заетостта в Сливен. Основната част от заетостта се осигурява от малките и средните фирми и самонаетите, не от големите компании. Затова
Така всеки, когато говорим за инвестиции, си представя един много голям чуждестранен инвеститор, който идва тук и наема хиляди хора. Но всъщност много по-важни са малките и средни проекти, които се реализират, и такива има доста. Е, това е така наречения малък и среден бизнес, който в национален план като че ли най-много изнемогва. За него се твърди и всички онези, които го изграждат, казват, че за тях всяка следваща година става все непосилно да работят. Ами, вижте, там въпросът е кой говори. Има много успешни истории, които могат да се разкажат. Ето и сега, примерно, Сливен се изгражда една насъждение Черешова градина, 400 декара Черешова градина. На пръв поглед... Целият град разбра за тази градина в резултат на... Окей, да, имаше така неприятен момент, свързан с стартирането. И всички се пожелахме, ако има, дай Боже, да има други още 10 градини с по 400 декара, но там нещата да бъдат овладяни от такава гледна точка. Аз не мисля, че не са овладяни. Това са такива временни неблагополучия и неудобства, които трябва да изтърпим, както изтърпяваме един ремонт вкъщи, за да стане по-хубаво. Не. Никой не му е приятно да е прашно и мръсно навсякъде, но за да стане, трябва да минем от там. И ето един проект, свързан с така традиционен отрасъл. Сливен, няма защо да не се гордеем, че ние сме градината на България. На практика тук са най-големите праскови насъждения, вторите по големина черешови насъждения. Ето един устойчив бизнес. Сега мисля, от сега работим по това, правим разчети, до година да осигурим общинска охрана на площите с плодове и зеленчуци, така че хората, по-скоро за дребните стопани по селата, да се чувстват защитени за това, че продукцията им е защитена от... Е, би трябвало един доста голям ресурс да вложите в такъв случай, защото плодовите градини не са никак малко. Така е, обмисляме схема с господин Чулаков, управителя на общинска охрана, за мобилни екипи, които да действат така по групи села, за окомплектоването им, за привличане на хора, местни хора от населените места, така че да вдъхнем повече сигурност на хората и да подкрепим един много наш традиционен и силен отрасъл. Розова градина. Кръстовището на Розова градина. От 2011 година се пишат проекти за този обект в Сливен. Това, вероятно, според мен е обекта с най-много проекти. Дали обаче този последния, който тук автора му преди няколко дни гостовава в студиото, господин Димитров, дали най-накрая ще се осъществи този проект? Защото ние вече буквално не вярваме колко инвестиции бяха, колко пари бяха вложени в разработването на тези проекти. И слушахме обещание през години, че това кръстовище най-накрая ще бъде реорганизирано, но до момента... Така, не знам какво точно сте случили, за какви проекти. Истината е, че проекти няма. Има едни картинки, идеи за едни светофари или едни осморки, които минават по моста там. Проблема е, че моста е тясното място, някои големи булевар да се по няколко ленти се вливат, минава се по един тесен мост. За първи път има проект, който е минал през експертен съвет, одобрение. Ние на практика можем да получим и сега разрешение за строеж вече. Има осигурено финансиране, най-важно за първи път, целево финансиране. 3 милиона за кръстовището на Розова градина. За изграждане на изцяло нов мост, още един, рехабилитиране на съществуващия мост, на който не е правен никога основен ремонт, изместване на всички комуникации, включително водопровод, напорен F700 минаваш под реката, 11 декара е целият обект и смятаме да се вместим в тази сума и да го изградим до края на следващата година. Да, обещахте до година за Димитров ден да имаме ново кръстовище, кръгово движение на Розова градина. Е, сега дали за Димитров ден или до края на годината, до декември месец, надявам, още не сме правили разчет. Там много зависимо от обществените поръчки и сроковете по закона за обществените поръчки. Обществени поръчки. Кажете, кои други големи, т.е. припомнете, кои други големи проекти дръпнаха напред през тази една година, защото отново гражданите на Сливен питат, особено тук частта с Кумлука, с Клуцхор, там жителите на града се чувстват забравени. О, не мисля. Клуцхор, примерно, отпуснахме сега осветление, което не е работило от много години. Може би най-важното нещо, то не се вижда, но беше много голям риск пред нашата община, а и всъщност много дълго време сме го виждали, водния цикъл.
Беше завършен втори етап по време на предходния мандат, не беше приет в експлоатация обаче. И имахме писмо от управляващия орган на програмата, че трябва да върнем 22 милиона. За да не се случи това, и благодаря пак на правителството, че ни отпусна 1,5 милиона, че за може би за 6-7 месеца рехабилитирахме още първия етап, правен по времето на господин Лечков. Успяхме да въведем втория етап в срок, така че да приключим с тази сага и да не понесем никаква финансова корекция. Много важен проект и много важно действие от страна и на държавата, благодаря на МРРБ, на министър Павлова. Иначе в кварталите, това, което можем да правим, е да правим малки проекти. Сега направихме един тротуар на примерно в Комука, хората идват да ни благодарят в общината. Не това е важното, не го казвам за това. Казвам, че имаме възможност с ограничените средства, които имаме, да правим малки неща, за възможно повече хора да чувстват, че нещо се променя около тях. Знаете, с асфалтирането на запълването на дупките, нещо, за което можахме да отделим едва 140 000 лева, но така имаше ефекти, хората са доволни, че поне по основните улици успяхме да запълним дупките. Нека да припомним и инвестиционната програма на община Сливен, също програма, която включва няколко подпроекта, към които отново ще кажа, има изключително много надежда, така очакват ги хората с нетърпение, че в Сливен ще има промяна, ще има строителство, градът ще стане по-добро място за живеене. Колкото и вече да звучи тази фраза буквално изтъркана. Да, малко като клише звучи, но всъщност трябва да се случва. Клиширано, дай Боже да се случва, пък нека да е клише. Та, най-важната част от инвестиционната програма, градския транспорт, така, нови автобуси, нови спирки, нова база за градския транспорт, очакваме да има поречието на река Асеновска между Комука и по-скоро страната от Комука, саниране на детски градини, саниране на зала Сиракски книг, културната инфраструктура, но може би също толкова важно санирането, програмата по санирането, нещо, което забавихме. В която общината изключително много да се забави. За съжаление, когато ние влязохме, другите общини завършваха обекти, ние нямахме нищо. Нищо. Насипно състояние, нямаше енергийно обследване, технически паспорти, неща, които са задължителни да започнеш процедурите по възлагане. За тази една година сме довършили процедурата по избора на изпълнител за енергийното обследване. Завършени енергийно обследване на всички 49 сгради, приети от Агенцията по енергийна ефективност, подписани анекси с Българска банка за развитие. Готови сме да започваме процедури по възлагане. До края на годината ще пуснем първата процедура за възлагане на строителство. Много блокове има като програма. Надявам се, че това ще помогне много и на строителния бизнес нашия, но и на хората, които живеят в тези блокове, защото това е един голям подарък от държавата, от порядъка на 10 000 сигурно на апартамент. А и за всички останали, средата придобива съвсем друг вид с санирани сгради. Безусловно, вече сме свидетели на не един града в страната. Като заговорихте за закупуване на нови автобуси, транспортни единици. Въпросът, който най-често задават нашите граждани, кой ще се вози в този градски транспорт, защото града обезлюдява. В този така план на мисли, наскоро по повод Деня на народните будители имахте среща с млади учители от града, които ви зададаха въпроса, какво правите, защото така, че младите да остават в града, да не го напускат, защото логично е оттам нататък. Говорим за нови семейства, за по-висока раждаемост и в крайна сметка кой да изпълва градския транспорт и да се вози с него. Аз нямам точно такива наблюдения. Може би на 2-3 дни имам въпрос по отношение на транспорта, дали от някое населено място или тук от Сливен. Да, тази среща с моите учители беше много интересна и много така, много интересни въпроси задаваха те. Трябва да знаем, че това е световна тенденция за... По света големите градове изсмукват по-малките и по-удалечените региони. Това е факт. От друга страна, хората се движат, миграцията се движи от това, къде може да се изкарват по-добри доходи и да има по-високо качество на живот. Това са ключовите. Няма така магическо решение, с което да задържиш хората. Трябва да знаем, че
не е лошо. Сега света е различен, не е като преди 15 години или 20 години, можеш да ходиш навсякъде, да учиш навсякъде. Не е лошо да ходите да учат децата, дори да учат най-престижните и добри университети. Добре е обаче да се връщат или поне голяма част от тях да се връщат тук. И за това, това, което може да допринесе, е доходите и средата. Доходите пък зависят от бизнеса, от това да има добри условия за бизнес, добра инфраструктура, оттам да се повечават доходите. Всичко това, за което говорихме до този момент. Да, всичко пък започва с финансовата стабилност, защото той е като едно семейство. Знаете, когато сме, ако сме потънали в дългове, не правим планове за след 5 години, правим планове как да оцелеем. Така е и с общината. Добре, с една дума, в така своето видеото, което пуснахме преди мъничко, преди една година тук в това студио, говорихте за вашето намерение да срещнете младите хора на Сливен в от училищната скамейка и бизнеса. Да видим кой на кого как може да бъде полезен. Днес една година по-късно, мислите ли, че сливенският бизнес, на каквото и ниво да се намира той, е започнал да търси повече помощ, млада работна ръка? Да, има много успешни модели на сътрудничество. Примерно хотелиерите са много доволни от това, че имаме гимназия по хотелиерство и туризъм и много деца от гимназията работят дали на стаж, дали по някакви програми с хотелиерите. Има добри примери, обсъждали сме ги, правили сме такива събирания, въпреки че трябва да продължаваме в тази посока, защото пък има и неуспешни така, по-скоро сътрудничества, да кажем, където трябва да помогнем и да видим защо, къде се къса нишката, дали специалностите не са толкова атрактивни, не са толкова близки до нашия бизнес, но по-скоро да следваме успешните модели, това, което сме идентифицирали като работещо, да ги прилагаме и на други места. Въпреки, че може би още е рано да поговорим как ще изглежда финансовата рамка на бюджета за 2017 година на общината, за какво бихте желали да има задължително пари и средства осигурени в този бюджет? Най-много за инфраструктура. Имаме много да наваксваме, много години пропуснати за това да се поддържа инфраструктурата в добро състояние. Хората непрекъснато поставят тези въпроси. Сигурно най-така често поставените въпроси са улици, пътища и осветление. Ние сме наистина много голяма община като по площ, най-голямата в страната. Това тежи много населени места, навсякъде има проблеми, навсякъде трябва хората се надяват и за това и съм благодарен на правителството. 1 милион имаме отпуснат целево за населените места и надявам се, пак казвам, максимално голям брой хора да усетят, че живота им се променя за по-добро. Сега се спомням, отново се превърна в сага на водените кабинети по информатика в природо-математическата гимназия. Убедена съм, знаете, за този случай. Наскоро тези дни стана ясно, че и покривът на езиковата гимназия тече. За там също трябват средства. Каква е готовността на общината в такива екстрени ситуации да реагира адекватно и бързо на момента? Това, което може да реагираш на момента е да закрепиш положението. Въпросът е да се търсят системните проблеми, да се отстраняват системните грешки или недомислици. Това за наводненията на гимназиите вече е решен въпроса с канализацията, така че да не се случва. Да, това беше също продължение на въпросния воден цикъл. Да, от много години не се връщам толкова назад, защото темата не е много приятна, но е решен въпроса. Опитваме се навсякъде, където има ситуация, да реагираме максимално бързо. Сега мене ми се иска да е много по-бързо, но нито финансовите невъзможности позволяват да поддържаме големи резерви от средства и от хора, които да могат да реагират на момента, но с това, което имаме, най-рационално го използваме, за да реагираме колкото можем по-бързо. Добре, вашата оценка на работата на общинските фирми като цяло на този момент и за тази една година каква е? Трябваше да минат конкурси за управители, част от тях показаха и демонстрираха така много добри управленски умения, други не до там.
Как виждате този така спектър? Различно е, като трудно мога да дам обобщена оценка за всички общински предприятия. Много съм доволен, примерно, от това, което прави господин Чолаков в Общинска охрана и СОД, където дълго време просто е използвана само за назначаване на нови хора. И там така се подобрява ефективността. Имам големи очаквания за пътнически превози през предстояща една година, за реформата, която драстичната реформа, която предстои там с новия автобусен парк. Пътнически превози, да, това е също едно предприятие общинско, към което има страшно много въпроси, страшно много очаквания. Така и през всичките тези години не стана ясно дали е нормално то най-вече да дава, защото да изпълнява своята социална роля, или в крайна сметка е добре най-накрая да почне като търговско дружество да се развива и то самото да акумулира някакви средства. Подобен е случай с общински пазари. Към това дружество също, отново ще кажа, има и много въпроси, и много очаквания. Гражданите се интересуват дали ще има подобрение на централния кооперативен пазар, например. В различна ситуация са двете. Едното е търговско дружество, другото общинско предприятие, което по-скоро действа като звено на общината. Няма толкова самостоятелност, както търговските дружества. По отношение на пътнически превози, аз съм категоричен, че не е работа на търговска фирма да извършва социални дейности. За момента не предприемаме драстични ходове там, защото така иначе очакваме през следващата година да има много сериозна реорганизация заради новия проект и трябва да го поставим на нормалната търговска логика, каквато е на търговско предприятие. Ако едно търговско предприятие има друга цел, освен да реализира печалба за собствениците, в случая гражданите на Сливен, това не е търговско предприятие, а нещо друго. Така че там предстоите първа да работим по проблемите на пътнически превози. Като цяло, за общинската икономика, моето мнение е, че търговските дружества не е много работа на общината да създава нови и нови търговски предприятия. Това число търговски предприятия са и болничните заведения, които имаме по здравеопазването, да се концентрираме върху това, което имаме и това, което можем да оптимизираме. Иначе ясно е, че общината на даден конкурентен пазар трудно би се конкурирала с частна инициатива и по-скоро това е някаква форма на приливане на ресурси наши общински към други структури. Не знам дали за тази една година са достигнали до вас под формата на така упреци, че по-често мислите като счетоводител, а не като стратег, като менеджер. Не съм го чувал това, но как да ви кажа, не знам какво се има предвид като за мислене като счетоводител. Счетоводство е като един език. Вероятно, аз не мога да знам. Се изхожда от вашето икономическо образование. Не знам, само мога да предполагам. Самата аз не съм анализирала и тези изказвания. Предполагам, че свързано с това, че много говорим за тази финансова стабилност и там нещата са наистина трябва в дълбочина да познаваш проблемите, за да сигурно много хора не ни разбират и не го обясняваме достатъчно добре, въпреки че се опитвам на съвсем разбираем език да го обясня какво означава преструктуриране на дълга. Наистина през тази една година това ни беше най-важната и най-съществената задача. Много сме работили по нея, но всъщност тя е много повече стратегическа, отколкото чисто математическа задача. Отколкото счетоводна. Да, наистина това е сигурно най-стратегическата задача, стояща пред общината, защото това предопределя хода на общинските финанси за години напред. И другия образ, който се опитват да наложат или изобщо да ви представят в такава светлина е, че едва ли не сливенският кмет е много послушен кмет. Да, сливенският кмет изпълнява изключително държавна политика. Държавната политика се прокарва в Сливен. Ако се започна с това, което и вие започнахте, послушен, бих казал, ако е много слуша, съм съгласен, но много слуша гражданите. Наистина съм провел много срещи, включително не само в кампанията,
много повече след кампанията, вече като действаш кмет, даже са ми казвали от така от... сигурно, че много ходим в някои населени места. Що се отнася до държавната политика, нашата община е в много особена ситуация, спрямо много общини в България, затова много тежко финансово състояние, ние сме много зависими от държавата. И аз много разчитам на правителството и съм благодарен, че за тази една година 1,5 милиона за завършване на водния цикъл, за да спасим 20 милиона. Сега гласуване 3 милиона за кръстовището на Розова градина, 1 милион за населените места, това са 5,5 милиона гласуване или дадене в рамките на една година, нещо, което не се е случвало преди за цели мандати. Това не са малко пари. Очакване за 17 милиона безлихвен заем, който, ако се справим, да ни бъде опростен. Та, всичко това е директна помощ, директна намеса от държавата. И ако това е държавна политика, аз не само я приветствам, не само ще я изпълнявам, аз работя за нея. Имам прекрасни отношения с министрите и с министър Горанов, на които много разчитам. Благодаря на господин Борисов за това, което Министерският съвет направи за града ни през тази една година и разчитам да можем да продължим да работим и за напред. Това сигурно не е толкова важно за градове, които вече имат финансова стабилност, вече имат проектна готовност, да кажем за Бургас или за Пловдив, които биха се справили. Вие чувствате ли се зависим от някого? Не. Освен от гражданите на Сливен. Аз имам мандат единствено от гражданите на Сливен. Успяхте ли да откажете цигарите за една година? Надявах се да не ми зададете този въпрос, но отговорът е не. Не. Ще почакаме още една година. Дай Боже. Какво си пожелавате за следващата? Пожелавам се нещо, което знам, че трудно ще стане, да имам повече свободно време за близките си хора. Добре, пожелавам ви го и аз, но не забравяйте все така упорито да работите за града. Благодаря ви. Гост в Акценти бе кметът на община Сливен Стефан Радев по повод една година от неговото управление.